Good evening. My name is Fred Minkoff. We are here in Fort Wayne, Indiana. The MPO has been very important to me all my life. I strongly believe in the idea of a free and independent Macedonia, a Switzerland of the Balkans, composed of Greeks, Bulgarians, Romanians, Jews, Muslims, anyone born within the natural geographic boundaries of Macedonia. We are here celebrating our Macedonianism. We are an organization since 1922, founded by the Bulgarian immigrants that came from the old country to Canada and the United States, looking for a better life. They were here and they realized very quickly that also they wanted to preserve and maintain the traditions of what they left under oppressive circumstances in the old country, to make sure that the ideals of Macedonia were kept alive, and to espouse a free and independent Macedonia. It's very encouraging to see that we are passing our history, our heritage on to our next generation of young Macedonians from the United States, from Canada. I am very proud to be a Macedonian. I'm very proud to be the president of the Macedonian Patriotic Organization, and I wish that you're all here to enjoy and to share in the fun, the good times, and what is in the heart of what is being a Macedonian. Уважаеми сънародници, днес е 1 септември 2012 година. Намираме се в Форт Уейн, щата Индиана, в Съединени американски щати. Тази дата е важна, защото на тази дата се провежда 91-та годишна конвенция на Македонската патриотична организация и на тази дата се чества 90 годишния юбилей на Македонската патриотична организация. Македонската патриотична организация е създадена преди 90 години по решение на ВМРО, като нейна основна цел е независима и свободна Македония. Земя, която по решение на Берлинския договор остава под османско владичество след освобождението на България и частично освобождение на Източна Румелия. След няколко дни празнуваме обединението на България и Източна Румелия, но като че ли много често забравяме за Македония и за онази част от земите край България и части от България, в които има също наши сънародници. Много често забравяме да препрочетем някои страници от историята и също се доверяваме на чужди приказки. България има отношение към мира в региона, където се намира. Българите по света имат отношение към всички свои сънародници, към хората от Тракия, от Добруджа и респективно и от Македония. Целите на Македонската патриотична организация през цялата нейна история са били патриотични. Никога не са били политически. И днес, на срещата на делегатите, те още веднъж декларираха, че целта на организацията остава патриотичното поведение на македонците, независимо дали техния произход е етнически арменци, българи, гърци, сърби, така както е заложено в устава. В устава на Македонската патриотична организация е уточнено: македонци се има предвид всички онези, които живеят в областта Македония. Важно е да имаме отношение, защото България в днешния ден изповядва европейските ценности. Ценностите на разбирателство и целите да падат границите, не да ги създаваме. Целите да търсим как да се обединяваме, как да си помагаме
как да подобряваме собствения си статут с партньорството на тези, които са близки до нас. А намирайки се в Америка, това е едно от ценните преимущества. Да обединяваме различията си. От името на македонските патриотични организации в Съединените щати и Канада искаме да благодарим на българската общност в Чикаго за чудесните хороиграчи. My Bulgarian is not very good, so I think I'd better continue in English before I do any more grammatical errors. My name is Larry Korolev. I live in Toronto. My parents, I'm the Canadian-born son of Bulgarians from what is today Aegean Macedonia. And I've been raised with always with a great interest in my Bulgarian heritage, folk customs, and history. And this is why I have decided to follow in the footsteps of my late father and join the Macedonian Patriotic Organization. As you can see, I'm not a young man anymore. And I would like to invite all the younger people that whose roots stretch back to that part of the old country to join the MPO and make their contribution to the preservation of our folklore, culture, and history. We have lots of room, we are very welcoming, and we will be delighted whether we get 1 or 100 people to join. Everyone is welcome.